Отиваме в Пловдивската шекермала, защото разбрахме, че там е станал пътен инцидент. Как го разбрахме обаче, не ни питайте. След катастрофа в Пловдив гледаме обяснението на жена, пътувала в една от колите. Светофара нещо дила портакал. О? Как така на портакал, бе, жена? На оранжево минах би. Тая история е малко алабала портакала. Светофара нещо дила портакал. На оранжево минах би. Зоек, не бързай. Просто имаме нужда от още подробности. Госпожа? Той не блъсна. Така отидахме с колата на дясно ли ляво ли, дето не знам. Това обяснение много ми напомня на едно друго. Той дари от тука и той един тука отиде и то пръкато. И той се блъсна, виж какво стана, като автомат се удари. Ама автомат за кафе или автомат Калашников? Виж какво стана, като автомат се удари. Да чуем и друг очевидец. С 140 минава на червено. Нали червено трябва да мине вече да... Не те разбрах. В ляво, он идва от среща с 150, а първо го бъсна и такова стълба ударя. Нищо не разбрах. Зоек, представям си как ще изглежда протокола на КАТ с тия свидетели. Светофара нещо дила портакал. Тези хора са по-трудни за разбиране и от протокол с часовников механизъм. Зоек, да знаеш, че като свети портакал е най-опасно. На портакал не. Не е ли по-опасно, като свети на домат? Само ако е озрял. На зелен домат спираш на место. Това бе всичко, даже тази вечер не пресичайте на портакал, на мандарина и на други цитрусови плодове. Може да пресичате само на манго. Да чуем и друг очевидец. С 140 минава на червено. Нали червено трябва да мине вече да... Не те разбрах. В ляво, он идва от среща с 150, а първо го бъсна и такова стълба ударя. Нищо не разбрах. Зоек, представям си как ще изглежда протокола на КАТ с тия свидетели. Светофара... Това обяснение много ми напомня на едно друго. Той дари от тука и той един тука отиде и то пръкато. И той се блъсна, виж какво стана, като автомат се удари. Ама автомат за кафе или автомат Калашников? Виж какво стана, като автомат се удари. На оранжево минах би. Тая история е малко алабала портакала. Светофара нещо дила портакал. На оранжево минах би. Зоек, не бързай. Просто имаме нужда от още подробности. Госпожа? Той не блъсна. Така отидахме с колата на дясно ли ляво ли, дето не знам. Нещо дила портакал. Тези хора са по-трудни за разбиране и от протокол с часовников механизъм. Зоек, да знаеш, че като свети портакал е най-опасно. На портакал не. Не е ли по-опасно, като свети на домат? Отиваме в Пловдивската шекермала, защото разбрахме, че там е станал пътен инцидент. Как го разбрахме обаче, не ни питайте. След катастрофа в Пловдив гледаме обяснението на жена, пътувала в една от колите. Светофара нещо дила портакал. О? Как така на портакал, бе, жена?